момчета, сега ще ви покажа как най-лесно ще може да се предлагате клиповете да бъдат качени в този канал. Най-лесното е като влезете в този сайт, т.е. аз ще оставя абсолютно всичко ще оставя в клипа, т.е. в описанието на клипа. Всички линкове, които ви трябват, ако има нещо да е написано, ще бъде написано в описанието, ще се добавят, ако трябва в инфото, но задължително прочетете инфото, т.е. прочетете го, да. Клиповете, за да влязат най-често, т.е. за да бъдат в канала, трябва задължително да са най-малко 720p. Сега ще питате как става това 720p. Просто гледайте да сте си кракнали като хората шибаната програма, т.е. да не изписва и горе bandicam.com, fraps.com и така нататък. Просто направете така, че клиповете ви да са с хубаво качество. Това е единственото, което трябва да направите, за да успеете, нали, да ви кача клипа в този канал. Оттам нататък, сега ще ви обясня след малко и как да качвате файла. Оттам нататък искам, когато качвате файл, да е написано примерно Far Cry 4 и епизод 1, но и името ти примерно. Ако в смисъл ще има и епизод 2, т.е. аз вече оттам нататък ще трябва да се свържа с теб и да видим да направим плейлист на този определен човек, т.е. теб. Но ако няма поредица, просто пишеш Far Cry 4 или примерно пишеш днеска ще трепим еди с кой, обаче си пишеш името. Не е задължително, нали, името, но хубаво е да се напишеш името, за да вече аз да го оправя. Тоест пишеш името и влизаш в този сайт, който ще съм го оставил в информация, правиш си регистрация. Оттам нататък всичко ще ти изглежда последния начин. Да, ще е и тук така. New folder не, файл upload. И примерно ето го клипа. Бам, штракаш го този клип. Ето го аплодва се, ти ще гледаш тук, обаче ще се аплодне по-бавно. Гледай да останеш в сайта, нали, докато се аплодне. Аплодва се, ето го файла. Тук, ето как ще изглежда, примерно, вече като рефрешни страницата. Ето го клипът. Оттам нататък ще тракаш на него. И отгоре виж как ти излизат нещата. Download не ти трябва download, няма смисъл. Даш get link. Даш copy to clipboard. И оттам нататък вече ето го. То ти е копирано. Ctrl и V или дясно копче пасте. Paste, я спасте. Оттам нататък, след като го направиш това нещо, като имаш и линка, влизаш, пишеш в Google Crash Play или влизаш в Facebook, пишеш Crash Play или Crash Pack, влизаш в тази страница като цяло. Пак ще оставя в описанието, така че не се притесняй. Оттам нататък вече пишеш ми на съобщение, даваш ми линка и гледаш всичко да е изрядно. Аз нещо не е изрядно, ако видя, че името не е като хората, ще пиша така и така. Трябва да се смени или пък ще ми кажеш как трябва аз да го сменя, но ви казвам, че не ви препоръчвам аз да го сменя, защото ако съм в лошо настроение, просто няма ти приема клипа. Това е единственото. Но гледайте, да, с хубаво качество са. След като го аплодните и вече сме свършили работа и си видиш клипа, за да не си заемаш място в този Cloud Drive, който е, защото имаш лимит до 50 габайта, така че лимитирайте клиповете ви да не са повече от 50 габайта, защото ще улесни и мен. Тоест да не е много голям, защото пък да не са тегли много. Аз ще го изтегля бързо, ама пак. Идеята е така, че примерно качил с два клипа, да не стане така, че да ти взема Cloud Drive, т.е. вече е качен клипа, всичко е наред, казал съм ти, не ти трябва повече в този Cloud Drive, т.е. дори от компютъра си го изтрил вече, но той седи в този Cloud Drive, който не е към компютъра ти, естествено, той си е в интернет, в този собствена твоя регистрация. И оттам нататък, за да не ти заема място в тази регистрация, да штракаш на него и даваш Remove. Ремуваш, Yes, но после задължително идваш в Rubbish тук. И даваш пак Clear Rubbish, Empty и вече пак си имаш 50 гигабайта. Тоест, изхъбил си 2 гигабайта, качил си това нещо, изтрил си го и вече пак са 50 гигабайта. Не са, нали, 48 примерно. Но да, може някои работи си ги запази, т.е. винаги можеш тук да скачиш някакви снимки или нещо такова, без никой, нали, да гледа, без да ти знае профил, може да си ги направиш лични и така нататък и да си ги пазиш тук на този Cloud Drive и да не ги даваш на никой като цяло. Но да. Идеята ми тук е просто за качването на клипове. Аз ви казах, всичко останало ще бъде описано в описанието на клипа, но това е най-вече как да качите клипа и да ми пратите във Facebook страницата, за да бъде качен тук при българските геймери в канала. Но да, това е, така че чао от мен.